Всичките да се дръпнат, сега снимки ще правят. Дали са подпарат портите, ей? Дали са от слабо? Браво! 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 Продължавайте, другите! Жерците да си хапнат. Нацапай ева, атакава, нацапай ева. Дюйсай бия така, не ева. Дюйсай бия така. Айде да идва тука куфара. 100 лева пари дават. Иди хубав карловски кичек. Вчера си ново, Фитко, 100 лева. Продължава. Барби. Барби. За Андрея малката. Shama Kwa Lenti, Ma Debi.
Продължаваме с Дара. Първо. Масан Гелмеди, Ерин Гелмеди дава. Гебрай, Мерпара, Яни. Бизим Байкалда. Елилев Паравериа, Салсум, Варалсум. И по една целувка. Чеци, много хора има музиката и те ще си отивате и сега след малко. А от нашия зет, от Карло, прочет. На Метина зет по 70. От нашия чокито 100. Давайте! Чакай, момент! 150, да, Мединчо! Жив и здрав! От диско 20, 40,
60, 80, 100, 120, 140, 150. Od našeg iskona konju sedmu. Jusnav, 100 leva. Kjuček, originalan. Са своята щерка, живи и здрави. И ние даряваме една голяма печка камина на младоженците прити с своята съпруга и 100 лева пари, защото ще имат малко беби, съм помислил един подарък да им взема. 100 лева и пари 100 лева, 400 лева става. Няма повече. И дърва ще им купя, и деца ще им направя, и училища ще изградим, и всичко ще направим. На Алешата Кючека специално! И отделно минава тогава. А не ли е род? Женска страна. А тогава Африката ще влизаш. Добре. Столява да, чамбаза макия е мутио. 16 тона. Амеда, 20, 40, 60, 80, 100, 120,
150 лева. Момент да се изкашам, брачат. Ей, една вода не ми дават, тук е бил майката. От чакъра, 50, 100, 200. От сефера, 50, 100, 200. От дядо Алил, 50, 100. От Халилчо, 100, 150, 200. Живи и здрави! От Кемилята нашата, 100 лева! От Страхил полицай, от Леля Фетка, 100 лева! 50 евро дава Стефан, той в Германия, но се изпратил да раде жив и здрав. Чучека! Искам един оригинален за тия хора, не? Прът-от, оригинално! Защото откачам на протока.
Сега, ваше е шакото. Стоя пари да, жив и здрав, следващия. Ваше е работо, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 150 лева. От нашия работо. От Пишоро, 150. От Салево Турово с тесна вратовчатка 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 100 лева, живи и здрави, от Янито 50, от Битко 50, давай, оп, момент, чакай, чакай, момент, четири по четири. Колко пари са? 100 лева дава нашия Меткото и 100 лева дава нашия нежеса Сашка. Мушарата да дойде 4 по 4 ще има. Мушарата да дойде, мушарата. От Макса и от Нана. 100 лева пари дава да са живи и здравите. Камерата малко е теча, изчистват и камерата да може да виждат. Ушалата да дойде! Ано, ей, цигани! Къде е ушалата? Връждо така! Няма ли го? Няма ли го? Чека 4 по 4! Thank you.
Zara bizim Mehmet'ten emiri bir odan aradım. Ben şaşırdım bak. Sülep derken Stora Vapori dağın Mehmet çok gelemedi. İttoysi Praş'ta dara lapitu. Pidisele vadava İttoy da eşifiz. Pesentan Mihena. Ay, çok. Sazlara Haydi Alkol Bizim Albenço'dan Bizim Delke'den 30 lef para geldi Prince Leva'da Jivi Izravi Ondaş'ta Stavka Pilise Leva Jivi Izravi İmali Tukaya koyut başlaması Daha iyi orginalen Bıraçar Daha geç bana geliyor şimdi yanıma. Bakalım ne olacak. Stola! Da! Aşe Kerem ağa. Stola Farida da saçı İsrail. İnaşe Feykoy da saçı patronuna Germania. Patronuna kön. Grat kön. Bizim Feykoy'dan. Vaisi. Çitirisi. Şise. 80 100 Köçek Çabuk hop hop Pivitsta pivitsta Arison Eskendirme Megana Megana küçük.
Сега, Фейко ще прави другата седмица пал на дъжд. Добре, продължаваме. От Бистра 50 лева. От Ибото 100 лева. Някой друг има ли със тези? Давай, кичек! Продължаваме! Бърна, бърна, няма така! Пизи мази си еден! 100 лева! Благодаря! И на птеницата даде там 50 лева? Да! Айде, шефе! Аре, колеги! Яшана на бел! Продължаваме с Даре. Идва нашия сватанак, шерифа. 100! Мусто! От Мусто! 40 лева давам от чето жив и здрав. От Дешка и Ерко. Ерчо! 100 лева! Айде на врачена, 100 лева! Давайте, давайте! Козолъшкия! Козолъшки! Следващите да идват, защото няма време. Мико и Зинка, Боя Каинчо, 150 лева дават да са живи и здрави. Специално за Германия, долината на розите. Долината на вълците. We'll be right back.
Thank you.
двојчу то од Корео. Пара, парите ни ги оставам, а? Ши. Од двојчу то од Корео. 500 лева и един диван. Подарава на младоженците. И да е жив и здрав, става 1000 лева. 1000 лева дава Вуйчото. Аз кога съм Вуйчо, я. Анди Вари Германия. Анди Вари Германия. Певицата не е на оркестра. Сега, от Таско, Вуйчото Наско! 100! 200! 300! Ке чека продължава Германия! Анди Бери Германия! Yeah.
Продължавам, момчета. Няма време. Визим Бабодан Рабишен. Питай на един орган, верия геншере да се завиват, да ни изтиват. Дир тайко дам. От големия тайко давам 80 лева, жив и здрав да е. Германия, да продължава кючета. Много се натрупахте тук, мене ли чакате всички тива? Ще се фърля в реката вече. Вала, ако не се фърля. От Брачена, от Яшко, 60 тя в Паридава, жив и здрав. И от Желчанка, 30, живи и здрави. От Йонко, 50 лева. От Пашов, нашия брачет Пашова, 100 лева. Има ли още тия, ако чакате? От Салмеда, 50 лева. Латифинчо, Жудан, Мукодан, 50 лева. Бемертен, 50 лева. Визим. Тура рък кызындано. Маде и вия да бур кызаным. Шейнурдан, 20, 40, 60, 80, 100 лева. Айде, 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 ти си! Аз съм, аз съм, чакай, момент! Певицата пее много да знаеш. Айде! Давай, ти си! Дикла, дикла, келена, сърдина, Шопанова се! Ало, Кларатиска, къде е минива? Шопанова се за обчетка! Набързо! Продължава. Другия път. От Войчо и от Теля Зера. 20, 40, 60,
80 100 лева. От Петина и врачетката Пемба 100 лева. От тях кака зира 20, 40, 60, 80, 100 лева. Чакай. От Амеда е твата 50, 100, 150 лева лева. Брачена чорката 50, 100, 150. От Фикрити от Чана 100 лева. От Чошко 70. Добре, добре, чакай да изпълним на лекака жира. Момент. Астар Бохар, помеши? Yeah.
отмечу 50, 60, 70, 80, 90, 100 лева. От Мустафана 50, 70, 100 лева. Кючека Дзурна. Шората 4 по 4. Всичките! Да, бързо! Само 2 минути, 2 минути! 20 лева дава велко на музикантите, ало! Козалръцкият кючек! Айде давай парите и бягай. От нашия Османчо 50 100 лева. Искам. Не знам певицата. Ай! Айде, ла! Джуле, майка, джуле, джуле, майка, джуле, бурунана, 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 имам си мане, бе седе,
asta. S-ar chema mă că să schimbe căcola. S-ar chema mă că să schimbe căcola. Košovalce a od Ljeljata, od Sanka i od Ljelija. 100? 200? 300 lea parida? Kurkudila? Gas, ajde. Čorela. Чена коша на рушката и ајтена. Дор парајба на верија. Ја да праќи си ги работи. 100! 200! 220! 240! 250 леа на рушката! От Комбринка врачена! Иди хубав! Yeah.
koşar ağaça. Lele tam koprika, lele Ayşe. Birisi. Stoleo. Doğru Stoleo. 252. La Fatma da sıra. Oo bravo. La Fatma, un Fatma 50 euro da sajini Izrael. Tu imu viće na kugojte. Tu je na cakla, še zemao majku ti ne znaš. 50 euro. Kiček. Zaju, baju. Старвел сега да ги чупим на урота тенджери тичи и да ги плащаме. На баба Катя да прави манджа и на свекара. На баба Катя да прави манджа и на свекара. Ке чека магистрала. Специално за баба Фата. Давай. Айде, ла. Μένα γεράς μαγούια χαμίβι. Μένα γεράς μαγούια χαμίβι. Μένα γεράς μαγούια χαμίβι. Μένα γεράς μαγούια χαμίβι. Έκλειμε σε εμένα. Έκλειμε σε εμένα. Οργεράς.
мутра сар пеперутка. Нарай сар чаго тро. Него знаеш. Лилио баги за мутра пеперутка. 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 Yeah.
paraları vermeden oynattırdım sizi. Köçe kas var şiş. Her tane kasa bir aşı yürü, 4 lira dolu satıyor bir kasa bir aşı. Gelin kendisi var. Bizim ağabey siz de öyle yapıyor. Ya Osman'ı. Osman'ı. Bir kasa bir aday. Susadınız mı? Ama dereye baksanıza ne büyük dere var burada. Parası yok bak, görmeyin mi dereyi? Hep patkaları da vereceğim size parasız bak. Al onu bak. Sen de değil mi? Kim ha? Susalmışlar mı? Hadi başlayalım şimdi bakalım kimden başlayacağız o? Тут кое-что почули. Тут сатанат сиди. Ани. Сата. Эй, сатанак. Давай, давай, застушивай. Бактерай, кашта сата. И киси да му сата? А, не умею бурда. Чок сата. Понимаешь, значение? Сата, сата. Я вам проблемы. Hep paranızı alayım da siz ne isterseniz yapalım. Altmış katı pinti de savalım. Aile baştaz bizim arasından 100 lira para veriyorlar. Küçeka Berrik. Başka insanlara atla. İki yüz lira. Göstere o da markete. Para bizde, para bizde. Para bizde.
Parayı verip çalmayacağız daha çok. Pariti, pariti, pariti. Annesi bitir değil mi? Baykata dari, davayti. Продолжайте, не мое время, музыканты, трассы, пойма. Gelirin arasından 20 çitirisi çiğse usul bize stola ya beri kızam kıvıran bak kazanlaş ki ya küçük Bratovçeli'nde Hollandiya'nın Meço'dan 20 60 80 100 lira para veriyor Meço Hollandiya'da Meço'dan Hollandiya Meço Hollandiya Reklam yüzünü Çitirisi Şişe Usundise Stoleva Zatitito
siyerka Birom din kerela meze bende Rekedi barika siyerka Birom din kerela meze bende Paro rekedi Kipale ne jomori Zapyes kipaldi Sena to zemagi Sodi ki vrashta mi Продължаваме с дарът. Лелята на булката. 20, 40, 60, 80, 90, 100 лева. От сина ти, а да не? Метко дан, братовчерин ден. 10, 20, 30, 40, 50 лева. Той много играе, аз го познавам его. Шипка на барабани специално за Метко. Заради дядови. Дядови на булката. Дядови на булката.
252. To se mjesto. 100. 120. 140. 160. 170. 180. 190. 200 reala vas od taraka! Najnovija kičekta orkestara da dođe tuka. Кларнетиста. Клавир. Давай.
генерал. Да. Нещо хубаво, бавно да посрещнем Кувайт.
Nešto što spreva. Kazaki da sviriš za komadu kad ti sara ganga da spreva. Thank you.
сега кумат почна да дарева. Мисля, че му направи гюрникът. И ще го правим още. Излиза. Кумат дарева. 100 евро. Тристалева сараха. Ключек за кума. Братиста, какво правиш, ба, врачет? Оригинален кючек за кума, защото ще му се ражда момчест. Честохръвния рисак!
1000 евро да! 1000 лева, кумата! Да е жив и здрав, кумат! Кумицата също! Макия ли са хидра също! Да дадат на Dancing да вече да играят свободно.